Днес ще пътуваме до един много красив и магичен остров, известен с своята таинственост и ритуали. Това е остров Самотраки. Тръгваме от България, след което се качваме на нашето корабче. И това е остров Самотраки отдалеч. Наистина е много красиво, хълмисто. Островът е известен с това, че има доста кози. А това е залеза, след което стигаме до изгрева на следващия ден. Пристигнахме късно, затова успяхме просто да вечеряме и да хванем залеза. А след това тръгваме на нашата първа разходка в острова. Това е един от водопадите на острова, всъщност има доста водопади, но ние успяхме за тези 2 дни да посетим само 2 от тях. Природата е доста красива и много често минават диви кози около нас, които са доста дружелюбни към хората, дори не идват към нас, честно казано. След което отидохме да закусваме и предстои разходката ни в музея. Това е музея, който е в остров Самотраки. Има много стари предмети и артефакти, които според мен си заслужават да бъдат видяни. Някои от тях бяха по-стари, бяха направени още преди Христа, може би около 2500 години. Така че мисля, че това са едни от най-старите предмети, които някога съм виждала. Също така някои от тях ни напомниха на тези, които са в България, тъй като в България също има така доста сходни исторически обекти. И да, това бе нашата разходка. До следващия път.